Господин Русев, като че ли ставаме свидетели на скандал Хохегер 2 тук в община Сливен. На местна почва над половин милион лева са дадени за консултанти, за журналисти, за да се чисти имиджа на Сливен заради предишното управление на кмета Йордан Лечков. Това призна пред Live News сегашния кмет господин Милев. Как ще коментирате този скандал и тук отблизо наблюдавате нещата от Общинския съвет, изобщо познавате се всички тук. Как стоят нещата? Нещата са, меко казани, скандални и може би, ако има правилна журналистика и бъде отразено както трябва, скандала може би да надхвърли и този на Хохегер, защото става въпрос за повсеместно плащане на всички медии. Абсолютно всички са взели, като някои са взели много повече от другите. Говоря за местни медии, национални медии, но всичкото това го знаем в сферите на предположенията. Раздадени са огромни средства. 127 хиляди лева за медии и 3 милиона и 160 хиляди за вид услуги. Услуги, които не са капиталови разходи, не са услуги свързани с дейността на община Сливен. Аз не знам какви са тези услуги, освен пиар услуги, каквито чуваме, че са платили и пак са насочени в върхушката от БСП, предполагам, и част от национални медии. Кмета Милев отказва на общинските съветници, въпреки че съгласно Закона за местно самоуправление, член 33 алинея 2, е длъжен да дава информация. Той отказва всякакъв вид информация за огромни средства, над 6 милиона лева, които са харчени без санкция на Общинския съвет. Ние сме сигнализирали като група правоохранителните органи, но до там не стигат нашите правомощия. В случая, мисля, че ви става ясно и на вас като медия, че не можем да разчитаме и на четвъртата власт, защото тя реално си получава някакви суми и разбираме криза, гладен не се седи. Хората правят компромис с честта си, с достоинството и най-вече с истината, което е във вреда на град Сливен. В същото време обаче има един интересен парадокс. Кмета Милев казва, че се хвърлят много пари да се чисти имиджа на общината заради миналото управление на кмета Йордан Лечков. В същото време обаче ГЕРБ и БСП гласуват заедно в Общинския съвет редица точки. Кмета Милев за нас като група и за мен лично е доказан популист и позор, който системно мами избирателите си и рано или късно те ще го разберат. Той си позволява да говори едно, а да прави друго. Говори за прозрачност, а прави пълно затъмнение. Говори за честност, а разпределя средства финансови, които определено обвързват хора, общински съветници, назначава тяхни роднини, близки, съпруги, включително и на заместник-председателя Иван Иванов, е част от сделката, съпругата му е назначена скоро. Това са дребни тарикатски игри, които рано или късно ще излязат пред обществото. Това, което става между БСП и ГЕРБ, е пряка връзка между кмета Милев и Йордан Лечков. Той говори, че ще чисти имиджа на предното управление, а самият той не е предприел нито едно дело, нито една санкция срещу нанесени огромни вреди на община Сливен от предното ръководство. Става въпрос за злоупотреби за милиони. Той не е направил нито един сигнал в тази посока, а единствено се разправя на личностен принцип с дружеството, в което работя аз, което изобщо ние нямаме притеснение. Съда е този, който ще прецени кой е прав и кой е крив. Истината на проблема е такава, че има пълна колаборация между двете групи и пълна подмяна на вота на хората. Добре, обаче в същото време ГЕРБ и БСП са нещо като кръвни врагове пред лицето на цялата държава. Това, което се случва в Сливен, винаги изпреварва събитията, които се случат в България. При една немощ за управление от единствения вариант е да се съюзят и да управляват по този начин. Чрез задкулисие, чрез поръчкови изпълнения, чрез плащане под някаква форма или чрез лични ангажименти за някакви вид блага. Казахте, че е плащано поголовно на медии, така да се чисти имиджа, да се извайва един добър образ на кмета на общината. Вие вътрешно разследване правили ли сте, след като публична информация не е оповестявана до сега? Ние сме направили нашия анализ. Имахме няколко предупредителни пресконференции, в които поискахме така или иначе ние между първия и втория тур подкрепихме кмета Милев за едно по-добро управление, за една просперираща община.
но бяхме и коректив и му казахме, че няма да му позволим да участва в престъпните схеми, да сменим един диктатор с друг диктатор, да сменим един престъпен кръг с друг. Тоест схемите Бартко и Братко, схемите на облагодетелстване по строителните фирми, това, което е било, не трябва да бъде. Кмета Милев не само, че не прекрати практиката, а той сложи ръка на абсолютно всичко, което е свързано с дейностите на община Сливен. Озеленяване, почистване, метене, транспортиране на отпадъци, обезвреждане на отпадъци. Всичко това е на временни договори с негови приближени фирми. Ние го изнасяме като детайли. Корупционна сделка с Лапова и т.н. Ние го оставихме тези 11 месеца през неговия мандат да изпи чашата на цяло. Но има още много нарушения, които не сме изкарали, тъй като искаме да видим дали това ще доведе до някакъв ефект и дали ще тръгнат правораздавателните органи да си вършат работа. Кофти ни е, че се повтаря същата ситуация с кмета Лечков, но